отивам на почивка в Банско, където да се разходя добре. Нали така, Мартине? Марти? Да. Хубаво е на почивка в Банско. Добре, тате. Не, тате. Баща ни отиде вътре с мама. Да. Аре, спри. Аре, Какво е колата? има много багаж вътре. А Марти, какво ще правим в Рибска баня? Какво да правим? Ще караме да Дори се види жена си Мария, която е в Левски. С братовчедни, с Бобито, нали? Да. Да. Жоро и Пенчо ги оставихме ги оставяме тук във Варна. Ги оставяме Пенчо и Жоро. И отиваме с мама и тати на почивка. Много е мокро тук. Доста е мокро. Тук, като отиваме на почивка в Банско, трябва да стане нещо. Марти, нали спряхме в Търново? Вкусно ли е? Да, ето и аз. Марти, хареса ли ти храната? Да. И на мен ми хареса. Сигурно какво правят Жоро и Пенчо в Варна? Сигурно какво правят? Не знам. Не, аз се чудя така. Мамо, сега къде? Сега отиваме на татка. Добре. Марти, вече пристигнахме в хотела. Много е хубаво тук. Идвали сме и лятото. Така. Аз отивам в банята за ваната. Отивам в банята. Марти, аз пълня вече ваната. Чух, че Жора и Пенчо и Леля и Чичо ще ходят също на почивка, ама в Бетлемето. Много хубаво тук. Водата. Ще се изкъпя. Ще се изкъпя. Много хубаво ще се изкъпя. Марти, как е настроението? Баната е хубава. За къпане. Трябва да е повече вода. Марти, днеска напускаме този хотел и отиваме в Левски да се видим с братовчет Борислав и жена ми Мария, която е в Левски. Ще ги видим днеска. Ще отидем и малко в София да се разходим. Искаш ли това? Добре.